Както знаете, в България беше въведено измерване с тол камери на средната скорост. Другата новина е, че от А1 успяха да пуснат приложение, което я мери в реално време и с него може да пътувате спокойно и без никакви глоби. И в днешния епизод ще видим как точно се случва това, кои участъци има тол камери и как да пътувате спокойно и безопасно по българските пътища. Идеята на приложението е да замерва в реално време вашата средна скорост спрямо всяка отсечка, като има и GPS модул, който ви показва къде сте, коя отсечка колко продължава и каква скорост трябва да поддържате, за да влезете в лимита. Реално е супер удобно и най-хубавото нещо е, че е безплатно за всички клиенти на А1. Както знаете, по българските пътища беше въведен контрол на скоростта с тол камери. Това го има в някои държави, като например Сърбия, но там участъците са много по-големи. Тук имаме над 20 такива, като най-вероятно ще бъдат отворени и още. И се засича скоростта от най-голямата и най-малката отсечка. Сега, например, ще тестваме отсечката между Вагарел и Ихтиман, която е най-близката до София и е първата от магистралата между София и Пловдив. Отсечката започва, когато минете през ето тези тол камери. Когато влезем в отсечката, в началото имаме екран, който показва, че не сме в отсечка, която се контролира и веднага щом влезем, приложението се апдейтва. Единството важно е, че приложението трябва да стои отворено през цялото време, но в същото време той ви показва и картата, което е полезно. Тук виждаме много полезна информация, например максималната средна скорост за самата отсечка, общото разстояние на самата отсечка и каква е допустимата средна скорост. Тук ще има и ето този бар, който ви показва колко километра остават от самата отсечка и ако случайно сте превишили скоростта, как да я намалите, за да влезете в нормата преди нея. Когато средната ви скорост е в лимита, тя свети с черен цвят, а ако случайно го минете, започва да свети в червено и това се апдейтва в реал тайм, докато не намалите достатъчно, за да влезете в нейния лимит. Идеята тук отново не е да карате над ограниченията и после да намаляте, тъй като това най-вероятно няма да ви излезе сметката. Идеята е да пътувате спокойно и безопасно в нормите. Това, което столичани трябва да знаят, е, че се засичат и някои отсечки от скоростната тангента, като скоростта е 120 км, например от Чепинци до Илиянци. По-обикновен автомобил ще може да кара спокойно и нормално. Затова за мен това е една много хубава промяна и ако си мислите, че ще бъдете глобявани без да разберете, реално не е така, защото все пак средна скорост 140 се поддържа доста лесно и с нея може да си карате нормално, може да изпреварвате и ако имате апа на едно включен през цялото време, може да видите дали случайно не сте минали скоростта от 140 и да намалите, ако се налага. В крайна сметка, според мен, нашите ограничения са достатъчно високи и разумни и тази система от тол камери всъщност ще подобри много положението по българските магистрали за абсолютно всички клиенти на А1, които най-вероятно вече имат My A1 апа. Ако не, може да го свалите от App Store или от Google Play Store, като напишете My A1. Логвате се с акаунта си или директно с вашия номер и тя автоматично ви вкара в този GPS модел, където може да видите отсечките.